има нещо освобождаващо в това да знаеш, че си направил каквото трябва и решението, което ти си взела е да си тук до този момент. Така че усещам една лекота за това, че е последна церемония. Разбира се, тук всичко ми е на възел. Има притеснение, но няма търпение да свърши. Не вярвам, че ще си тръгна тази вечер. Просто не го усещам. Нямам търпение вече до церемонията. Допреди малко бях с Евгений, но имам чувство, че не съм го виждала цяла вечност. А сигурна съм, че днес няма да си тръгна. Не знам дали съм толкова наивна или заблудена, но според мен Евгений споделя моите чувства и ще е странно да е различно, при положение, че се държи по този начин с мен. Наистина не знам как се държи с другите, но усещам, че с мен се държи по специален начин. Не мисля, че има дори 1% вероятност да си тръгна днес. Вървя към последната церемония и главата ми е хаос. Притеснявам се, вълнувам се. Мисля, че денят ни беше прекрасен и много романтичен, изпълнен с емоции. Освен отношението на Евгений към мен, аз усещам, че той има чувства, защото винаги ме гледа с една нежност, една топлина. На него очите му говорят повече от думите и винаги се чувствам много сигурна, когато го погледна. Много искам тази роза, повече от всичко, защото смятам, че имаме много специална връзка с Евгений и тя трябва да продължи. Дами, изглеждате изключително. Изключително развълнувани. И истината е, че има защо. Преди време ви бях обещал, че някой ден ще ви разкажа историята за последната роза на лятото. И този ден дойде. Тя се ражда като стих в сърцето на поет. Трогнат от самотната й красота, младият Томас Мур излива душата си на листа. Перото му, водено от мелодията на стара ирландска любовна песен. Вече над два века последната роза е една от най-изпълняваните балади, които вдъхновява поколения поети, музиканти и романтици по целия свят. Не знам да е преведена на български, но първият куплет звучи горе-долу така. Последната роза цъфтеше сама. От сестрите и спомена бе избледнял. Ни сродно и цвете, ни пъпка до нея, със свян да въздишат и да пламенеят. Песента продължава с нежното разтилане на нейните все още свежи листенца върху леглото, което вече е покрито с прекрасните й сестри от градината. Защото, както завършва поета, кой би живял сам в този мрачен свят? Красотата увяхва, но любовта може да цъфти вечно. Тя движи света и го прави по-светъл. По-топъл, по-добър. Кара ни да мечтаем и ни сочи верния път. Щом стигнахте до тук, значи вие вече уверено крачите по него. И рано или късно ще откриете истинската любов. Дами, това са последните две рози на лятото. А това е последната церемония на розата. Евгений, пред теб стоят три невероятни дами. Две рози, които ще променят вашия живот и един последен съдбоносен избор.
Много си му искам Евгений да ми даде роза и това да не е последния ми ден с него. Наистина се надявам интуицията ми да не ме лъже и да се получи точно така, както го искам, защото го искам с цялото си сърце. Последните няколко дни виждам, че на Евгений никак не му е лесно. Усещам го, че се разкъсва. Според мен той има симпатия със сигурност към всички нас. И все пак много се надявам да е влюбен в мен. Много искам да получа роза и силно се надявам да имам роза. Валерия. Може да приемеш тази роза от мен? Ще я приема. Не се очудвам, че Валерия получава първата роза и все пак много ми се иска да я бях взела аз. Остава една. Изпочва да става все по-напрегнато. Държа Мика за ръка. Не знам какво ще се случи. Сърцето ми ще се пръсне. Много ми е притеснено, много ми е емоционално. Не мога да си събера мислите. Започнахме с нея и с нея ще завършим. Последната роза на лятото. Евгений, за коя от двете дами сърцето ти бие по-силно? За Елена или Мика? Колкото и да си уверен, скалата се пропуква. Не съм се чувствала толкова напрегната, мисля, в живота си от много отдавна. Даже може би никога. Не трябва да си тръгвам. Не съм готова да си тръгна и не мисля, че Евгений трябва да ме пуска. Не искам да си тръгна. Само си повтарям Елена, Елена, Елена. Не знам от кой свят се намирам. Това миг ми се струва цяла вечност. Чакам да си чуя името. Имам чувство, че ще се пръсна на 100 000 частички. Цяла вечност. Чакам да си чуя името. Имам чувство, че ще се пръсна на 100 000 частички. Елена. Тази роза за теб. Благодаря, Евгений.
Мика, не се съмнявай. В живота ти ще има още много рози. Сега обаче е време за раздяла. Може да си вземете довиждане. Това е едно от най-трудните решения, които съм взимал. Ти си невероятен човек. Ти си човекът усмивка. Много те харесвам. Още повече харесвам и семейството ти. Те са страхотни хора. Ако успееш да срещнеш мъж, който ще те направи толкова щастлива, колкото баща ти прави твоята майка, ще си направила най-хубавото нещо в живота. Може ли да те прегърна? Може да те прегърна. В момента има болка в гърдите ми. Разочарована съм. Мъчно ми е, защото това нещо приключва. Мъчно ми е, защото ми се искаше още да имам време с Евгений, да мога наистина да се отпусна с него и да си разгърна емоциите. За всичко. Искам да си щастлив. Пожелавам ти го от все сърце. Вдъхновен. Продължавай да вдъхновяваш. Благодаря ти, че ме изкара от зоната ми на комфорт. Че ме оцени. И продължавай да бъдеш такъв, какъвто си. И се надявам да си щастлив. С избора си всичко да е прекрасно. Защото заслужаваш. И някой ден ще отида на твой концерт, защото едно от най-красивите неща, които съм чувала в живота си и съм виждала, е твоето свирене. Обещавам ти да погледна публиката и да срещна очите. Всъщност, аз не мисля, че някога в очите съм му казвала какво наистина чувствам към него. Бих му казала, че той наистина е много специален за мен и че ме накара отново да повярвам в истинските чувства и емоции, че наистина има човек там, който може да ме накара да повярвам в любовта. Не съм му казвала и всъщност не съм му казвала, че изпитвам силни чувства към него. Затова може би просто бих му казала това, че аз наистина имам чувства към него и че съм му благодарна, че отключи в мен тези емоции. Какво ми става? Сега... Хубавото е сега към семейството ми обратно и към бъдещето ми, което си е... вярвам хубаво. Спокойна нужда ми.